време ти си загубен, бе, моето момче. Загубен си ти, разбираш, от любовта нищо хубаво не може да ти донесе. Питай ма мене, аз съм на 48, какво ли не съм видял? Видях Паулина, Павлина, Елица, Людмила, Надя. Минаха и заминаха през живота ме. Какво ти обяснява? Ти си като не моя вер, по-хубаво вика да си взема хубава жена, защото лапа бил, по-хубаво да едеш торта и да я сподели с приятели, колкото да едеш лайно и да си го едеш сам. Какво ме интересува? Прави сам, а по-добре сам, колкото зле предложен. Това от мене, отивам да се къпя, че сам прави. Айде, моето момче. Извинявай. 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 Кой искаш, бе? Къв си ти? Само да питам жена ми, дали ще мога да влезе да се изкъпя. Дай, дай, по-бързо, ари! Жена, ще мога? Отивай, бягай. Мерси много. Абе, Милев май правилно ми каза, ама... Гледам ги, целуват се, то според мен е лека забежка, ама... Да се изкъпя пък, ще мога.